Отново сме в нашия Discord сервер, където, знаете, почти всеки ден пускам основните движения в цените на основни активи, топ компаниите, които скачат, които губят съответно в цената си, Fear and Greed индекса, VIX индекса. И защо правя по-конкретно това видео? За да ви напомня, че утре в сряда може би, почти е сигурно ще бъдат намалени лихвените проценти в САЩ, така че очаквайте раздвижване на пазара. Също има някои интересни компании, които варят печалби тази седмица. Ето и кой излиза на ex-dividend тази седмица: Coca-Cola, United Health, доста така популярни компании, така че имайте го предвид, ако ще купувате някоя компания, естествено съобразете се с ex-dividend датата. Имайте предвид, т.е. ако купите на нея или след нея, не дейте да очаквате дивиденд. Новините, които са така от днес: Google инвестира близо 7 милиарда долара в Обединеното кралство. Америка и Китай са се споразумяли нещо си за TikTok, тук го обяснявам. Тесла скочи в цената си, след като Илон Мъск купи акции за 1 милиард долара. Има и други новини, но не е чак толкова така важни, така да кажем, но това е като цяло за днес. Така стартираме деня.